защо след 8 години се появи ново преработено и допълнено издание на книгата ви «Привилегия без давност», посветена на бокса в Русе и България? Ами ние още при представянето на първото издание с спонсора Иван Хаджиевинов обещахме, че ще има второ преиздаване. 500 книги бяха, свършиха за нула време. Той щеше да остане спонсора без книга, ако не му бях надписал една. Е, разбира се, че се натрупаха и нови факти и данни, така че за хубаво го направихме. А с какви аргументи оспорвате датата и годината, която сме свикнали да смятаме за начални за бокса у нас? Ами аз доста задълбочено робих в Държавен архив и го има черно на бяло, ръкописно от един от първите, 22-а година есента в кино Виктория. Двама човека играят първи организиран боксов матч. Като организиран спорт, последствие го приобщават към Дружество Русенец. Професор Райна Бардарева от Национална спортна академия пледира, че 24-та година е началото на организирания бокс в София. И аз не съм съгласен на базата на тая информация, която имам от Държавен архив Руси. Съмнявам, че професорката там е работила. Каква е предисторията на бокса в Русе? Каква е изобщо спортната среда в края на 19-ти, началото на 20-ти век? Това е другото основание да претендирам, че бокса се е зародил в Русе, тъй като швейцарските учители 1884 по физическо възпитание 10 човека пристигат. Една част и специално Луи Айер работи последователно в Лом, Силистра и Русе. Те носят и боксови ръкавици, така че 1909 година е запознавал местните хора с бокса. Разбира се, той е в разновидността му сават, френски бокс, когато и краката, но общо взето от началото на века боксът е познат и демонстрирам в Русе. А имаме ли запазени имената на първите непрофесионални боксьори? Имаме ги. Единият е този, на когото се опирам. Тодор Андреев Пантелеев Крушака, който, сега няма да се изненадате, е участвал в чуждестранния легион и пренася опит. Като постижение не блести, но слага началото. И след това още един, който е студент в Чехия в Прага, донася ръкавици, дебнат цирковете тук и си откопчват по един чифт ръкавици и така се снабдяват с пособия. А кои са завоеванията и успехите на русенския бокс през годините и в историята? Те са доста, но синтезирано. Участие в световни първенства, това за мен е принцип. Фикрет Джиокяров, който е национал и на България, 8 години в Турция и сега пак се върна в България. Хубен Алексиев, Милен Влахов, Павел Сяров и последният национал от Русе на световно първенство е Елин Исметов. При жените са Десислава Лазарова, Севда Асенова, Стойка Петрова, Светлана Каменова и Габриела Димитрова. Това са имената сили. Към тях задължително прибавям Силви Николов, който през 1957 година става носител на Купа Странджата. Аз мисля, че много дълги години пишат носител на Купа Странджата само Атанас Стаков. Дали тази книга прочетоха, дали някакви мои други реплики или на други, от 2 години писват като носители на Купа Странджата Атанас Таков и Силви Николов. А има ли кой и днес да продължи боксовите традиции на Русе и как работят боксовите клубове в района на Русе? Ами 3 боксови клуба. Аз отначало малко се притеснявах от това разделение, но се оказа, че всеки си взе там нишата. Боксов клуб Русе, боксов клуб Локомотив и боксов клуб Дунав. Сега нещата са следните. До младежка възраст вадят тези клубове сили, национали, участници в европейски съответните възрастови групи и като обрат нещата до мъжете, там някъде вече се получава прекъсване. По-рано от СДНА, ЦСКА и ВИВ, сега Национална спортна академия, ги дърпат и фактически мъжкият бокс с по един човек се отчита така на година, ама миналата година нямаше и един. Понеже в световен мащаб набира сила еманципацията на жените, включително виждаме състезателки по бокс също по
под светлината на прожекторите? Има ли дами, които се буксират в Русе? Попълнение има и са общо взето качествени и са си русенски. Подчертавам и това. Макар, че Стойка Петрова, която е световна вице-шампионка, и Светлана Каменова дойдоха на времето тук от Добрич. 10 години буксираха за Русе. Но има имена. Тоест има жени, излизащи от Русе. Уточнявам, че имаше един период преди 2-3 години в професионалния бокс от аматьорския. Излязоха 10 много силни имена от Русе.